Отсъдено е нарушение за отбора, притежаващ топката. 5 номер Мираковски прави лично нарушение. Смяна. Желев на мястото на Янев. Второ нарушение на Мираковски. Първо за Работнички. Чековски, 15 номер. Трето лично нарушение. Отбор на Работнички. Второ. Смяна. Хаджибулик ще влезе на негово място. Прекъсване за Еврейс Черна гора при 30-23. Нещо почна да им върви стрелбата на гостите. А публиката е много тиха. Водещия няма право да говори по микрофона по време на игра. Такива са правилата, така че разчитам на вас, приятели. Вие имате право да правите каквото си искате. Най-вече да викате, естествено. Още веднъж да напомня, тези, които бяха избрани за участие в играта, могат вече да се насочат към улицата на Глобул, за да се подготвят за предстоящата баскетболна среща на титаните, публиката срещу публиката. Така че 10-мата участници могат да отидат и да се приготвят при момичетата от Глобул, да обмислят своята тактика, защото отбора победител, всеки един от участниците по отбора победител ще получи мобилен телефон от Global, просто ей така. Край на прекъсването, 6 минути и 35 секунди до края на втората част. 30-23 за Евролис Черна гора срещу Першпет Работнички. Нарушение извършва Янев, 8 номер от Работнички.
Първо, отборното е второ. Трето. Чековски отново в игра. Нарушение извършва Уеб, 14 номер. Първо персонално, второ отборно. Смяна. Янев на мястото на Веселов. Нарушението е на Желев, 6 номер, и смяна ще последва. Николай Колев ще замени Дойчинов. Второ нарушение на Желев, трето отборно е Черноморе.
Кошът се зачита, нарушение на Колев, смяна. Ценов на мястото на Косев. Трето лично нарушение на Колев и това е четвъртото отборно нарушение за Евгений Черномор. Смяна принудителна в отбора на Черномор. Уеб излиза. И още една смяна. Веселов на мястото на Колев. Константин Колев. Нарушение отсъдено на Веселус. Първо на състезателя. И тайм-аут. Работнички. Приятели, преди да продължим със срещата, искам да кажа на тези, които бяха изтеглени, Димитър Димитров, Димитър Дончев Димитров и Петър Маринов още не са слезли при момичетата на Глобал. Моля по-бързо да се присъединят към тях, за да се подготвят. След 2 минути ще направим една кратка баскетболна среща между отбора на публиката и отбора на публиката и единият отбор ще бъде